Здравейте! Днешното видео е за тази нова версия на класическата плетка медена пита. Не съм виждала в нета някой да я плете по този начин, по който ще ви покажа. Можем да я наричаме спокойно българска медена пита. Подобрението е в няколко неща. Първо, 4 реда се плетат едни и същи две бримки през цялото време. Второ, няма наметки. Трето, плетат се само лицеви бримки. Четвърто, първите два реда се плетат абсолютно еднакво, а трети и четвърти ред се плете като първи и втори отместено с една бримка. Първият ред е от лицевата страна. Свалили сме крайните бримки, изплели сме едната, свалили сме другата и следват първа и втора бримка. На първия ред започваме с изплитане в долния ред на първата бримка и нормално изплитане лицево в втората. Лицево в долния ред, лицево, нормално. Лицево в долния ред, нормално лицево. Лицево в долния ред, нормално лицево. Лицево в долния ред, нормално лицево. И така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Първите две бримки са крайни, след което повтаряме това, което сме правили в първи ред. Първата бримка изплитаме от долния ред, втората нормално. Първата в долния ред, втората нормално. Първата в долния ред, втората нормално. Ето така плетем през цялото време. Трети ред от лицевата страна е като първи с отместване една бримка. Във втората бримка плетем от долния ред, а първата изплитаме лицево. Ето долния ред, нормално, долния ред, нормално, долния ред, нормално, долния ред, нормално. До края на последен ред. Крайните две бримки и следва същото. Първата изплитаме нормална, втората от долния ред. Първата нормална, втората от долния ред. Първата нормална, втората от долния ред. И така до края на реда. В заключение, ако ви допада този начин на плетене на медена пита, може да изплетете с нея шал, шапка, снуд, детски дрежки, женски и мъжки половери. На практика е универсално приложима. Ще се радвам да я използвате. Очаквайте новите ми видеа с лесни и ефектни плетки. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!